devil's gonna set me free. How the devil's gonna make me a free man. The devil's gonna set me free. Ain't got no place to call our own, only chains and broken bones. Здравейте, аз съм Дани и днес ще ви разкажа за тая бялата E27. Историята почна преди 8-9-10 години, когато си купих първото всъщност BMW. Беше E21. Едно зелено, което го видях за първи път една вечер към 12 часа при едни цигани, които разчастваха коли. Всъщност един беше тръгнал с флекс към него. И аз супер случайно се оказах там и го спрях и му казах: чай малко, стой, каква е тая кола? Аз тая ще я режа. Никъм, ти няма да я режеш тая кола. Каква е тая кола? То е едно BMW, той собственика е в чужбина. Казах му на той, че на следващия ден до 12 часа, ако не съм отишъл да я купя колата, няма да я пипа до 12 часа, ако до 12 часа не съм отишъл да я режа. И всъщност отидах и я купих. След това издирих собственика, откупих си документите и почнах да си карам зелено E21, 1.8 карбуратор, но лека по лека колата много се предаде купето. Почна да се цепи по колонките и умря. Обаче си казах, че някой ден пак ще имам 2.20 и ще е хубава. И така ми стоеше идеята в главата няколко години. Та една вечер Жоро, половината сигурно от вас ще го знаете, са го чували по някаква линия, къде е с Мазди, къде е с Mitsubishi, с Апорота, къде е с BMW-та и какво ли още не. И ме закара и ми показа една 20-ница, така без брони, без стопове, всичко навърнано вътре. Заебана на един паркинг и каза: виж, и аз такъв: Жоре, още една 20-ница ли ще купуваш? Не, тази всъщност е моя. Ама няма ми стигнат силите. Ти нали си търсиш 20-ница? Тая е здраво купе. Части имам. Тогава си купих едно, така да се каже, едно голо купе с някой друга част вътре. И така, и го паркирах зад гаража и почнах да трупам рафта с части. Всъщност това беше годината, когато брат ми тогава завърши училище. И зимата си казах: аз до май месец трябва да съм събрал тази кола. Защото брат ми е абитуриент, трябва да го закарам с тази кола. И се почна, търся бояджия, намерих един бояджия. Бояди се, върна ми я, по това време бях вече решил точно какъв двигател искам. Си бях казал, че 20-ницата ми ще е с двигател, който отговаря на модела, но ще е малко по-потентен, малко по-жив. Едно време 20-ниците са били само до 2.3 двигателя, 143 коня. Аз казах, че искам малко повече, 2.8 строк и мотроник, т.е. пълна инжекция. Такова нещо не е имало 20-ницата, но аз казах, че нерви за карбуратори и за механична инжекция нямам, затова пълна инжекция. Колата всъщност не стана забава на брат. Завърших я чак септември същата година. На 1 септември всъщност се подкарах с една генерация, дето мене ме е срам от това генерация, но имаше някаква генерация, караха колата. На пътя беше, нямаше чистачки,
Нямаше пръскалки, генерацията висеше и още 15 000 глупости, обаче беше на пъти колата и двигателя се получи много добре. На следващата година, всъщност, чак като го разработих малко, го ремапнахме, го направихме като хората и извади 170 коня и 250 нютона на колела. И е много приятна за каране, защото навсякъде имаш въртящ момент, навсякъде колата тръгва, няма значение на коя предавка си, в какви обороти си настъпваш, тя тръгва, жива е и понеже е лека и е много рязка. Всеки път, като се тръгна да я кара малко по-така агресивно и тя се опитва да ме убие. Успя да събера доста от екстрите за модела. Има шпер, има задни дискове, има задна стап-щанга, която е опционална, има доклек, ще видях, има задни отваряеми прозорци кафеви, има кафеви прозорци, има дясно огледало. Да, знам, тъпо е, ама е екстра за модела. Хидравлика, работеща, напълно, с 20 единицова рейка, не е с някакво препараване и рекарото. Всъщност и трилъчевия волан, също са екстрите. Имам доста, даже още части за нея. Имам два задни спойлера, един BBS, който е боядисан цвета на колата, имам една хела нова, имам предна BBS маска, но понеже ме кефи цялата визия каква е супер чиста, супер стокова и затова не ги слагам, защото така ме кефи повече. 2018 супер така на базик беше, понеже имах колата с по-голям двигател, по-бърза и викам, да се запиша на BMW къпа, да видя какво се случва. И първия BMW къп, който се участвах, станах трети. Взех призово място. Викам, япа, какво се случи тук? И така участвах всъщност цялата година и имам второ и трето място. Мисля, че накрая второ в годишното класиране за клас Street на 2500 публика. И постигнах една такава цел, която си бях поставил преди много години. Направих колата, нарадвах се наистина. И наистина малко говоря в минало време, защото свършено е вече. Направих я, карах я, състезавах се с нея, с абсолютно спокойствие бих я продал тази кола. Не радвал съм се на тази кола и може би някой би оценил. Аз от сега нататък само ще продължавам да я карам и всъщност ще я съсипвам така. По-добре някой да я вземе в още хубавото й състояние и да й се радва. Казах, построил съм тази кола, обаче никога в тези билдове на тези стари коли човек не строи колата сам. С хората, с които съм най-близък в автомобилния свят, обсъждахме много какъв точно да е двигателя, как точно да е билда, какво ще се получи, какво няма да се получи. Много ми помагаха и физически да сгубя тази кола. Звъняха ми, тук има каква си част. Пишат ми, пращат ми някакви обяви, търсят ми някакви неща. Стигам до някакъв момент, дето нещо ми липсва, просто нещо ми липсва. Звъня, имаш ли шайба за какво си? Имам. Тук паза си за мен за резерва, а на тебе ако ти трябва, взимай. Няма проблеми. И така е. Ако не познаваш това общество, няма начин. Това е било колата, която е направила BMW велики. Та има много история в 20-ниците. Следващия модел, E30-ката е много по-отсяна, отбрана. Да, пак е драйверс кар, пак е готина за каране, обаче повярвайте ми, много по-софт се чувстваш вътре. Тук се чувстваш, биеш се с пътя, биеш се с колата. Всяка една стара кола има някой елемент, който е уникален, някой елемент, който някой инженер някой го е мислил и е супер як. Както са тук дръжките за отваряне на вратите, примерно. Хората трябва да виждат тия неща, защото все по-малко и по-малко ги има. Благодаря ви за интереса към този автомобил. Надявам се да ви харесва, надявам се да ви хареса историята. Ако и вие имате някой такъв започнат проект, не го оставяйте, довършете го. Трябва да има такива коли, трябва да има такова желание и общността, автомобилната общност е много важна. Ще си помага. Чао!